Здравейте хора, аз се казвам Криси. Днес ще имам първият епизод от моята първа за Майнкрафт оцеляване на растенци. Имах повече да ви се представям. Имах повече да кажа, да продължаваме нататък с забавлението. Така, тук виждаме една много приятна пещеричка, но там много често се намират зомбита, крипъри и такива глупаци. Дървета. Не, падам във водата. Но по-скапан мап не можеше да ме пусне. Какво лоши те спална? Ужасен е. По-добре, че те е спалнал в някаква пустиня. Да, и това е ужасно. Да. Чакат цялата пустиня, докато успея да стигнат поне до една гора. И то... Ами гонеха крипари. И то почва да се задъхва човек и подобно. Лава! Добре ли или зле? Зле, разбира се, ще пропадна. Но аз, понеже съм добродушен човек и ще скоча до нея. Не! Леле, майко! Тази лава пръска и запали цялата гора. Хора, вие видяхте, че създавам World без никакви мапове и хакове. Без никакви хакове. Откъде тази лава се появи? Лава езера си има, само да кажа. Някои са открити, други не. Има по принципа много рядко и то толкова много редко съм виждала. Хора, аз ви предлагам да бягам надалеч, защото може да стане крисешко печено. И пак намирам захарна тръстика. Те захарни тръстики ми се отдават да ги намирам. Браво, ще имаш за книги. Чакай, бе, ти не обичаш да използваш книги. Аз обичам торти. Злеща махак. Кой не обича торти? Ако иска някой да ми напише долу в коментарите дали има човек, който не обича торти, няма да те съдя. Че ако не използва торт, човек ще има бум. Не обичат хората. Не, има всъщност хора, които не обичат торти. Тези, които нямат зъби, примерно. Тези, които не обичат сладко. И тортичките в Майнкрафт се правят доста трудно, така че... Да, трябват ми 3000 неща и една крава за млеко. И тъй като играш на Pocket Edition, не трябва да знаеш рецепт. Аз знам как се прави. Яйца тук, захар тук. Яйца, захари, ела, апни. Апни, че това не ми трябва. Апни, бе. Ням. Апни! Какво правиш тази кукушка, бе? Това не ми трябваше. Апни, пираш. Поеми това перо, поеми го. Апни. Ще се съберат ръчета, защото аз обичам да ги събирам. Не. Ще си направя една градинка. Ще да тя. Супер, притенка. Да, се обичам. Чувам зомбите, хора. Ще съм. Какво ти е, бе? Закачвах съм много. Жив съм. Да не виждаш, че съм умрял. Жив съм. Смей се. Не реши, че си умрял. Не, няма да реша, че си умрял. Аз даже си снимам клипа, но не съм те чула, даже че се закашляш. Боже. Ако се задушавате и аз съм наблизо... Не очаквайте помощ. Да. Или гледайте, аз да не съм наблизо, когато някой от вас се задушава. Защото най-много да снимам клип и да ви изгледам странно. Може и дори да не ви изгледа. Да. Само си каже, колко ми е хубав клипа. Да. За 4 минути и още... вече може да сте тук, нали, да бях там. Както през 4 преди 3 секунди направих. Бебе овца и голяма овца.
овца излезе. Така, някакво дърво. Аз нямам никакво дърво. Отивам на дърво. Режа. Дай ми малко дърво, ще си направя само една малка колипка. Много малко дърво ми трябва за хора. По принцип, любимите ми влогъри не играят въобще Майнкрафт. Не снимат клипове за Майнкрафт. Аз снимам клипове за Майнкрафт, и искам да поглеждам на тях. Защо? Нещо, може да не снимам. Така, сега ще снимам, ще така дървото малко. Тук напакне вода, крещейки Жеслав. Да, и аз да си смея. Падал на тебе. Жив сам. Ако бяхте видяли, ще да ви е много смешно. На мен пък не ми беше забавно. На мен ми беше много забавно. Разбира пък на тебе ще е забавно. То на кой няма да ме забавя. Това е забавно. Така, виждате каква малка колипка си правя. Почти като бор за 2 крави точно. Точна бройка 2. Някой от вас може да помисля, че това не е много малко, но малко е. Повярвайте, е малко. За нея доста неща се маря. Зависи колко блока е? Това ще ти кажа. 1, 2, 3, 4, 5, 6 на... Оф, не мога да ги пребера така. Да бе, големичко си. Добре, тогава какво се малее? За много хора може да им изгледа, че е голям. Като ми видиш клипа в YouTube, ти ще кажеш. Ако гледам, разбира. И му дай хент надолу. Клипа ли чувам? Или хент надолу. Който да. Май чувам клипа. Крипа, удайка долу на гърмяща. Да не съм ще точно като клипа, трябва бързо да се прибера. Кръвчета ми е, там може да си влезне клипа и крава и слона къща. Само внимай да няма крипари в къща за отиде. Тогава има къща, няма къща. Има къща, бум, няма къща. Ама аз нямам торчо. Евала, бе, къщи, евала. Толкова може да си проста. Си правиш къща без торчове. Махай се, пътима. С глоустон. Плувам под вода. Чува ли се, да го слушам? Но? Дай да го слушам, чува ли се? Не. Добре. Нещо не се чува. Аз викам по-силно от най-викащия човек на света. Хората так да си изгасат телефоните, да не гледат клипа. И аз си извикам. Толкова е странно. Чай ги дръж. Ах, по дяволите. Ами ще го сложа да го правя. После пак ще си го взема. Това беше гати голямото дърво. О, дръвчета. Охо, още ли бе? И вече листата почнаха да окапват.
Тия кръста къде те бъдеш опите? Да. Само на стъбло. Живееха. Сега са само на стъбло. Ето, както ви казах, хора, сега ще се ме видите как ще умирам. Защото вече се стълва. Днес като първият ленивец. Моля? Креват нямаш ли? Креват, ама те ще ми изтребат. Колко стана дълъг клипа? Опа, 10 минути. Добре. Викам да не стана пак дълъг от предния. Да го режа и накрая нищо не стана. Той пуст клипа беше толкова интересен. А той пуст клип. София не ми хъмкай. Сега май зомбитата няма да могат да влезат. Поне на... Абе, защо? Ако бях там зомбите. Защо се обиждам това? Не съм голям нос, като повтарям. Тонка. Въпреки, че това е странно. Що съм навънка? Аз нали спах? Леглото ти да не е било влезло до некъщина по някаква случай. Един път. Как познаваш? Що му до стената беше? Един път си бях горил леглото до стената и се събудих в стената. Слагам всичките айтеми тук. Защото ако ме убие някой нещастник, извинявайте за думата някой глупак. Някой е долу, тайка, първо може да кажа. Да, хората няма да ми се обидят. Не съм го напсувала. Казах му, че е нещастник, той е нещастен човек. Няма личен живот. Това не е обида. Да си нещастен не е обида. Първо сега качвам се горе да си, ако мога поне още един етаж да си направя. Крипър! Ужас, бягай. Спокойно, аз съм си върху къщата, той е бил цъта. Не позволявай само да те вижда. Но той ме видя, май. Не да те вижда, буквално да гледа към тебе. Крипърите не гърмат, когато те гледат само когато са... Кажи го, така сещаш се. Как? През стъкло, през врата, през прозорец, такъв с фенс и такива работи. Да. Бързо се качвам тук. Ето така вече няма да може да ме вижда. Си мисля. Една вълна ми остава, защото може да изглежда малко грозно, но предпочитам да се спася от нещастния крипър, отколкото... Практично и грозно, хубаво и непрактично. Да. Аз предпочитам сега... Това мисля, че е грозно. София да ми е грозно. Така. Понеже умирам от глад, имам 3 пилета и 2 свински багажи. Така бързо, не ме интересува за нещата клипа. За другите 2 минути от... Чакай до този клип. Не, от този клип да не ми гръмне само това нещастник къщата, само това се причинявам. Отивам да го гръмна този крипър далече от къщата. Айде. Ще го детонираш. Малко ме оцели, но тък му ми даде дърта, той ми трябваше. Беше ми живи. Крипърите са добрят си, когато не те ланшот. Да. И когато не са... Дават ти много такова, дават ти много... Аз най-обичам като гръмна до мина. Един път, докато копах за диаманти, един крипър ми дойде, бум, гръмна. И какво? Да видя, диаманти! На мен ми гръмна един път и ми изненадаха такова въглища. Ми хора, този път ще свърша по-рано клипа, за да не стане селска манджа. Затова ще ви кажа довиждане и